Така няма се чуди да номерираме то там. Не ще говориш, тогава ме намерили, бе. Какво си се направи аз, бе? Йо, не помниш, когато ме гледаш в коридора, бе, братле? Къв коридор, бе? В тази игра няма коридори, бе. Ти гледам, това значи, че ти си издаде. По-добре да мълча, за да не ме номинират. Трябва да съм тих. Така, ти готов ли за последното потребче? Защо аз, бе? Дайте му камунка, поне като умра. Дай да спъмен. Стоп! Ето оранжевия, не сме го питали. Защо аз пък, бе? Защо пак аз, бе? Как не се бях седил да те номинирам теб, човек, шаленце? О, мен. Връщам си целувки. Goodbye. Яш ми кора. Айде, чао, да умира.